Здравейте, приятели, аз съм Микаела и днес реших да ви покажа моето топче лол. Който не знае какво е лол, сега ще научи. Първо искам да ви кажа, че това го направих аз, мисля, че личи. Истинските са кръгли, а не плоски. И да, хайде да започваме. Така, тук има едно, забравих как се казва, на якито дето е да се защипва. И тук съм му направила такива малки точици с игла, за да се маха по-лесно. Така. И малко не ми се получи много добре, но нищо. Така, това е следващият слой, в който има такава подсказка. Това е сръчице плюс корона. Сигурно тя много обича корони или е принцеса на сръчицата. Тук има ето такива други подсказки, ето те са нарисувани. О, вижте, това е нашата, ето. Така. Тук пак трябва да дръпнем за това. О, вижте, тук има ето такива стикерчета. Те не могат да се залепяват, но просто така съм ги нарисувала. Това е какво може да прави куклата ти, да сменя цвета, да повръща, да се напишква или да плаче. Моето естествено нищо. На фона има такива сръчица и да. Тук пак трябва да махнем това. Така, махнах и този слой и тук вече са тези бутилките. Ето вижте, тук пак има такава като нашата, има и други, ето. Така, ще я сложа тук. И пак трябва да дъпнем за това. И вижте, ето тук са обувките. Ето ги, тук са манинки. Такива розови. Тук има и други. Така, ще ги взема и ще ги сложа ето тук. И тук пак трябва да дръпнем това. О, вижте, тук са роклите. Падна ни се такава. О, вижте, тук има пак като нашата. Така, ще я сложа тук пред другите. И тук пак трябва да дъпнем това. Приятели, вижте! Тук ни се падна такава кукла. Тя има още и един аксесуар. Ето го. Това е такава диадема. Знаете ли? Мисля, че знам как се казва. Принцеса сърчице. Ето, вижте. И даже на главната опаковка я имаше. Погледнете. Само трябва да я облека. Така, приятели, ето така изглежда тя. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да поставите палче нагоре, си сламахайство тук и да се абонирате за канала ми. Също така напишете нещо в коментарите, каквото си поискате. Да, чао!